Намираме се на 34-та улица в Манхатън, или както го наричат местните Манхатън. Тази вечер ще бъде концертът на Слави Трифонов и Куко Бенд в залата Манхатън Център, в която концерти са имали много световно известни поп и рок изпълнители, като Принс, Майкъл Болтън и много други. Залата е с над 3000 места и очаквам до вечера да стане голямо шоу. Вкрая си ела сега тук малко. Кажи сега за Ню Йорк. За сега от Ню Йорк съм разгледал залата и отсреща бях да обядвам. Здравейте, момичета! Ходихте ли вече, напазарувахте ли си? Да. Во? Ми много неща. Какви? Бутушки, дрешки. Бутушки. Виктория Сикрет. Пърцалки. Пърцалки. Какви пърцалки си взеста? Ботничета, ръгу, например обувки, бельо, рокля, не знам какво ми хареса. Ми, пак парцалки, пак истории, букучета.